Здравейте, приятели! Дойде време да направим следващия урок. Това е едно лого, което Криси поиска за тяхната фирма. Нали така, Криси? Така. Но ние логото го направихме, но искам да ви покажа едни други техники. Да започваме. Първо отваряме Photoshop и зареждаме два файла. Една текстура, подложка, както му викаме ни, и самото лого. Така. След като сме направили тези неща, самото лого е много голямо. И първото нещо, което трябва да направим на самото лого, е да го намалим. Ние знаем как. Ctrl и T. Това е трансформация. Натискаме Shift с левия бутон на мишката и издърпваме. След което от ето тук натискаме и слагаме в средата. Следващата стъпка, която трябва да направим автоматичен контраст. Идваме на Image, снимка и Auto Contrast. Ето тук. Auto Contrast. И натискаме. Както виждате, логото доби съвсем друг вид. Следващото нещо, което трябва да се направи, това е да се направи самата текстура в Pattern. Идваме на текстура. Ето е текстурата. И идваме ето тук Edit и Define Pattern. След което тя става и тук пишем подложка. И натискаме ОК. Дали е заключено или не, тук няма никакво значение. След това се връщаме в нашето лого. Тук имаме един инструмент, казва се Object Selection Tool. Ето го. Натискаме на него. Хващаме самото лого. Обхващаме цялото лого и го пускаме. Както виждате какво се получи. Селекция се получи. След това кликваме два пъти на този леер. Color Overlaw. Ето. Цвят. Правим следното. Тук трябва да бъде задължително черно. Ето го. И тук Overlaw трябва да бъде 100%. И натискаме ОК. След това Ctrl D. Да махнем селекцията. Така можем да се направим всякакъв цвят, който ние желаем да си направим. След като сме направили това нещо, идваме на Movie Tool и слагаме на текстурата самия файл. Как се прави? Хващаме левия бутон на мишката и тръгваме към текстурата. Текстурата ето е. Виждате самата стрелка, стигнахме до нея и моментално се показа текстурата. След което, без да изпускаме левия бутон на мишката, връщаме. Виждате ли плюсчето? И
си го нагласяме където на нас ни е удобно. Така, ще направим един Smart Object по принцип. Ето тук се натиска за да се направи Smart Object. Convert Smart Objects, за да може да се работите после както вие искате с него. Така. Следващото нещо, което трябва да направим, това е да направим самите настройки. Така. Идваме ето тук и в Layer Style започваме да правим самите настройки. Първата и най-важна настройка е Bevel и Emboss. Кликаме на нея и започваме да правим първо стила е Inner Bevel. Преведено е вътрешен скок. Inter Bevel. Ето е. Следващото нещо е каква да не бъде техниката. Трябва да не е гладка. Ето от тук. После имаме дълбочина, която ще ни бъде 175. След това имаме посока, която трябва да бъде не нагоре, а надолу. No. После имаме размер. Размера не можем да си го направим 238. След това имаме смягчаването ни ще бъде 14. След това имаме ъгъла, задължително 153 градуса. Тук ще бъде 38. И сега тук имаме една много важна отметка. Имаме глобална светлина. Тук задължително трябва да я няма тази отметка. Виждате? Тази отметка я нямаме. След това имаме бляска контура. Това е от тук го избираме. Ето. Бял задължително. След това прозрачността е 15. Тук имаме черен цвят. И другата прозрачност е 30. Когато направим тези настройки криси, гледай тук. Така. Следващото нещо, което трябва да се направи е сянката. Когато натиснем на нея, трябва да направим следните настройки. Blend Mode може да експериментирате както вие искате. За мен е от Blue. Така. Следващото нещо, което е ъгъла трябва да е 0. Казахме, че няма да имаме отметка на глобалната светлина. Тук имаме дистанция 22, 0, 22. Така, и имаме тук и с 0. След като сме ги направили настройките, тискаме ОК. И както виждате, колкото ни придоби друг вид. След това идваме в филтър, в Blur и търсим Gaussian Blur. Ето. И тук правим 2 и 1. И натискаме ОК. Както виждате, нашето лого е готово. Точно така.
Въпросът е дали можем, ето, така може вече да се слага където искате. Добре. Между части излизате и после продължаваме.